Що ми обяснение. Защо ги видях. Може да отидат просто към един Мартин, мой приятел, който ви казвах. Добре. Ще ги нямам. Все пак мога просто да ги гледам. Не. Чакайте. Хора, бяга ми дойде. Също не трябва да ви видят. Какво да направя? Ако идват към мен, определено е много лошо. Казах ви, в миналото видео трябва да има 1000 лайка. Дано да има 1000 лайка. Просто се моля да отидат към неговото гадже. Моля се да отидат. Ако не отидат, с Богом. Ама аз съм още жив, така че ги няма. Аз гледам в ляво. Нищо няма. Все пак най-лошото е за мен, Мартин. Моля се да отидат към Килдор или към камето, където е Мартин. Ако отидат към камето, е още по-лошо. Без него ще е още по-лошо. Защото той ще ме наби. Ставете няколко харесвания. Просто се плаша. Моля ви, харесайте това видео. Много съм оплашен. И аз не ви лъжа в миналото ви. Болезнено означава че много боли. Така че много лошо да направите същата грешка като мен. Да хвърля пръчка под колело. Още по-лошо. Под мотор. Да. Ако не бях я хвърлил, нямаше нужда да се крия. Веждите ми. Мисля, че ставам грозен. Не знам, ама вие напишете в коментарите как ще изглеждам, когато стана голям. Красив или тъп и грозен. Говоря за мене си, не за вас. Ако не сте чули добре, говоря за себе си и не за вас. И говоря за вас. И за това ви го казвам по-силно. Но колко тъжно. Да. Просто... Добре. Ще идвате с мен в кадър. Ако ги видим, че са танка, няма да отивам все още. Ако не са танка, значи мога да отивам. По-лошото е, че Мартин викаше Килдор ония миналия ден, още по-миналия, не? Вика и аз се стреснах чак толкова много. Дори вика, аз си помислих, че него го е набил вече, ама се оказва, че не е. Чакай. Видях някой с качулка. О, никой. Една баба. Лошо. Те са там. По-добре
ще се отдалеча, отколкото да се доближава. Казах ви, че не е толкова опасно. Лошо. Мартин, дано да ме види. Щото лошото е, че тиснем на една пейка и маса и отгоре има на тях покрив. Това е близо до центъра. Самия център вдясно. И да, и наистина може да не са за. Може би ги карат другите да са срещу мен. Това е много опасно да знам. Още аз самия съм това. Това... Те двамата са в черно. Той не знае къде съм аз. Още не е лошо. Просто мисля, че нещо ми се привидя. Имам соломка, сега ще изполя. И я само ето така го пипам и край. Ако искаш да я покажа. Ако я виждате, ми кажете. Защото ето я. Подвижда така пипна с пръшката пак и гама. Чувате ли? Чухте ли го? Първи път. Добре. Сега ще трябва да гледам внимателно. Вижте как нямам зъби. И сега. Имам нещо да ви кажа. Знам, че е гадно, ама се абонирайте за този зъб да изчезне. Моля ви. Отново някакъв мотор. Куче и куче. Аз мразя куче. Все пак е за... О, какво е това? Какво беше? Този мотор е сигурно от не знам коя марка, ама определено е някаква добра марка. Или планета ми марка може да е.
Без това вече не си помня любимата марка на мотор. Просто ми харесва. Просто ми е любима. Маха силно ми беше. Маха не мисля, че е толкова силно. Определено снимам няколко минути. Вече ма стреса някаква кола. Когато би битка. Определено на това някакъв път се случва. Какво общо има това? С мен да видят моите ужасни човеци. Пишете правилно или правя като релавия от спънки. Той се казва Тепол. Но просто така се казва. А знаете ли как се казва онлайн чемпи синьо в спънки? Казва се. Ако всеки от вас знае, да напише в коментарите. А някой от вас, който не знае, ще ми подскаже. Ще му кажа цялото име, то е само с 3 букви. Easy. Sky. Може всеки да ми напише. Тук беше един тук, където не познава. Лошо. О май гад. Добре. Кажа честно, че прекаляваме с приятел на някой. На някой си. Всъщност, може малко да погръзнеш със сладките, ама нали толкова много. Или ако искаш погризи, аз не решавам какво трябва да правиш ти или ти. Аз какво трябва да правя. Каквото искате правете всичките. Може да се поглезиш, например, със сладката или бургера. С каквото искаш се поглези, с каквото искате се поглезете, ама толкова важни неща не съм знала преди. Имам нещо ново вкъщи. Той се казва Nintendo Switch. Ако искате да заснема видео как игра Fortnite, тогава това видео трябва да събира 1000 лайка. Ако искате за това да се случи. Ако не искате видео в Fortnite и ни събере 10 000 лайка, 10 000, да, 10 000, ако ни събере 10 000, тогава няма да има видео на Fortnite. Както искате, то като не искате, не означава, че трябва да гне за такова да правите. Да, просто то за мен си е много странно. Някой разбира ли руски? Някой от вас, ако знае руски, тогава да ми каже. Най-лошо да изходим за моторите. Защото това е кросов мотор. Не кросов, да имам такъв бърз. Ако беше електрически, определено нямаше и да кара. А тогава къде мога да се... Пишете долу в коментарите или ми спратете видео от
откъде се карат електрическите мотори. Аз искам да знам, не искам да не знам нещо. Просто питам, ако искате ми изпратете видео или ми го напишете долу в коментарите. До това не съм гледал да го пишете. Добре, чао!